Спрях малко още веднъж и снимам малко тук из магазините. Мога да спра съвсем за малко, не мога да спирам дълго, защото ще ми сложат тикет на колата. Тук паркинга е много е трудно да намериш паркинг. И това е всъщност аптека. И Антони искаше да му купа това с кариди. Много риби на различни сушени. И разни интересни неща, които аз не ги знам. И аз не мога да се отдалечавам много, защото не искам да ми сложат тикета. Ето колата там е спряна. Това е на Иляна колата там, дъното, хондата, сивата, до знака. И днес съм е взела да се разхода малко. Чакай да видя, Антони ми искаше личи.